Категорично няма да се въвеждат нови мерки срещу разпространението на коронавируса. Затяга се обаче контролът за спазване на сегашните. Ако хората не вярват на мерките, които са към момента и не ги спазват, то ми кажете, има ли нужда от нови мерки, които също да не се спазват. Парламентът отхвърли искането на опозицията да отстрани от поста председател на Народното събрание Цвета Караянчева. Лидерите на държавите от Европейския съюз заседават в Брюксел по въпроси, свързани с Брекзит, зелената сделка и пандемията от COVID-19. Какво каза българският премиер? Това е посвета и у нас в 18. Добър вечер. За пореден ден рекорден ръст на новите случаи с коронавирус. Мерките обаче няма да се затягат, категорични са от Националния оперативен щаб. Хората трябва да се научат да ги спазват преди да въвеждаме нови, заяви здравният министър Костадин Ангелов и призова да не се пътува до Търговище и Благоевград, защото това са двете критични точки в момента. Майя Димитрова, включваме с подробностите. Здравейте! Наблюдаваме отчетлив ръст на броя на случаите. Плавно се увеличава и смъртността, но мерките няма да се променят за сега. Рекорден е резултатът. Наистина над 800 са инфектираните за последните 24 часа при направени почти 6000 теста. Излекуваните също са почти рекорден брой 350, починалите 6-ма. Процентът на положителните тестове достигна почти 14. Опасност за здравната система на този етап няма, обяви здравният министър, но това може да се промени във всеки един момент. В две области се очаква да бъдат въведени нови мерки – Търговище и Благоевград. Не пътувайте там, призова министърът. Заетостта на леглата за неосложнени пациенти достигна 19%, а за интензивните легла – 6%. Има разколебаване при спазването на мерките, но подробностите в репортажа на Алеша Шаламанов. Мерките срещу коронавируса у нас не се спазват. Затова здравни инспектори и полицаи тръгват на лов за нарушители. Търговски обекти, молове, нощни заведения и нощни клубове. Контролът ще бъде засилен. Здравните власти ще издават предписания и ще следят дали са спазени. Ако тези предписания не бъдат изпълнени, следва затваряне на съответното заведение за неспазване на изпълнение на предписанията на РЗИ. Такъв е законът и той ще се спазва от всички. Нови противоепидемични мерки на този етап не се предвиждат. Ако хората не вярват на мерките, които са към момента и не ги спазват, то ми кажете, има ли нужда от нови мерки, които също да не се спазват. В областите Благоевград и Търговище е отчетена заболеваемост от над 120 на 100 000 души. Здравният министър призова да не се пътува до там, ако не е наложително. Излишното пътуване до там би довело до разпространяване на болестта и сред другите области. Страната ни е на четвърто място в Европа по ръст на новите случаи през последните две седмици и вече сме на 22-ро място в Европейския съюз. Тази картина толкова бързо може да се промени, ако не се спазват мерките, че не би следвало да я приемаме като някаква даденост. 172 ученици и 165 учители са дали положителни проби за коронавирус от началото на учебната година. Образователният министър призова учители и ученици да спазват мерките в учебните заведения. Ако те се спазват, имаме всички шансове учебната година да бъде над 97-98% присъствено. Вълчев очаква влошаване на ситуацията в училищата с появата на грипа. Той ще препоръча на училищата да отложат екскурзиите.
В Търговище от днес са в сила по-строги противоепидемични мерки заради увеличение брой заразени с коронавирус в областта. Болницата е в колапс, напускат лекари, а пациенти с COVID се пренасочват за лечение към здравните заведения в Омуртаг, Варна и Попово. Две училища са затворени. Андрей Кючуков, включваме. Защо се стигна до тази ситуация и какви са извънредните мерки? Не можем да се свържем с Андрей Кючуков. Сега обаче ще видите репортаж по темата от Търговище. Свободни легла в болницата в Търговище няма, а медиците са на ръба на силите си. Двамата инфекционисти са подали молби за напускане. Ние оставаме безинфекциозно отделение. Там са реанимационните ни легла, където всъщност са интубираните пациенти. Те идват на огнища. Много са, повярвайте. Ние сме като фронтова линия тук. Нещото, което е също толкова важно, е тоталния бърнаут. Хората са изморени, изтощени и вече дори парите не ги интересуват. Те обаче и не достигат. За да осигури защитни облекла, болницата не е превела аванси на медиците. Ние си плащаме и PCR тестове. Ето е фактурата, тя за месец септември 4920 лева. Системата поне в този регион е пред колапс. От страх да не се заразят, лекари отказват на хора с коронавирус, които се лекуват вкъщи, да им правят манипулации. За да излязат от COVID-кризата, жителите на Търговище казват, че ще ограничат пътуванията си. Ограничението за пътуването обязателно си помогли, особено ние, които ходят, правят си някакви изкурзийки, без да се съобразяват, че оттам могат да извлекат някаква болест. Здравни инспектори заедно с полицейски служители проверяват, спазват ли се противоепидемичните мерки в заведенията. Основното нещо не е да затваряме градовете, да спираме заведенията, дискотеките. Много вероятно е да излезем от червената зона след една седмица, защото аз смятам, че моите съграждани са достатъчно отговорни хора. Жителите на област Търговище остават рискови за Германия, която настоява за задължителна карантина и отрицателен тест до 72 часа след тяхното влизане на немска територия. Европейското представителство на Световната здравна организация заяви, че нарастващите случаи на коронавирус в Европа предизвикват голяма тревога. Ситуацията обаче е по-добра, отколкото през април, смятат специалистите от организацията. Във Франция влиза в сила вечерен час, в Ирландия забраняват гостуванията по домовете. Лондон ще влезе в най-високото ниво на тревога с още по-стриктни ограничения. От Световната здравна организация изразиха безпокойство и дадоха тревожна статистика. Случаите за денонощия се увеличават, приемите в болници се увеличават и COVID сега е петата поред причина за смъртност. Границата от 1000 смъртни случая на ден е достигната. 20% от болничните легла в Мадрид са заети от пациенти с COVID. Испания продължава да е с най-много заразени в Европа, следвана от Франция. Не приемаме всеки го в болницата, само хора с симптоми, които отговарят на критериите за хоспитализация, защото те имат нужда от кислородна терапия и наблюдение и защото имат неотложни нужди. От събота в Париж и някои други градове влиза в сила вечерен час от 21 до 6 сутринта. В случай на спешна нужда от придвижване ще се изисква декларация. Забранени са частни тържества, като сватбите, например, и се препоръчва 2-3 дни работа от къщи, ако е възможно. Също от събота Лондон преминава на режим на най-висока тревога. Събиранията вътре в домовете е забранено, както и в баровете и пъбовете. Очаквани трудна зима предупреди кметът на града. Германия отчете рекорд на новозаразените за денонощие – 6638. В страната влизат по-строги мерки, като ограничаване на броя на хората в обществени и частни сгради. Заради коронавируса в Ирландия забраниха ходенето на гости. Лидерите на държавите от Европейския съюз се събраха в Брюксел на среща на върха, на която ще обсъждат Брекзит, зелената сделка и пандемията от COVID-19. Премиерът Борисов е разговарял с председателя на Европейската комисия за плановете за съкращаване на вредните емисии. Нашите разчети бяха до 40% таван на въглеродните емисии. Това, дето се вика, беше предела на нашите сили да се справим сами. Моите политически опоненти в България се преварват да говорят как искат да запазят миньорите, мините и топлоелектрическите централи, но доколкото разбрах, в Европейския парламент социал-демократи, десни, извън ГЕРБ, либералите от ДПС, от БСП са гласували за 60% таван.
След повече от 4 часа дебат с 126 гласа беше отхвърлено искането на БСП и ДПС. Председателят на парламента Цвета Караянчева да освободи поста. Тя остава на мястото си с подкрепата на управляващата коалиция, Воля и част от независимите. Мотивите на опозицията: Караянчева не спазвала конституцията, уронвала престижа на Народното събрание, като го превърнала в придатък на Бойко Борисов. Уважаема госпожо Караянчева, моля заемете вашето място, мястото на председател на 44-то Народно събрание. Отхвърлянето на оставката премина без дебат по същество, с размяна на остри реплики, принизени до лични нападки и предимно обвинения в уронване престижа на Народното събрание от председателя Цвета Караянчева. От БСП и ДПС акцентираха върху нейни изказвания и поведението й. Госпожа Караянчева слага петно върху авторитета на Народното събрание. Абсолютно недопустимо е изказването. Когато не харесваш магистралите или не харесваш строителството на Бойко Борисов, цитирам, ходи пеша бе. Това е обида към българския народ. Да забравиш или да пренебрегнеш, че си председател на парламента в парламентарна република и да се изявяваш като квартален партиен функционер, означава да извършиш политическо престъпление срещу републиката и това историята няма да прости. Упрекнаха я още, че не е подала оставка, когато изтече запис предполагаемо определение за нея, изречено от Бойко Борисов. Това предизвика Обединени патриоти да реагират. Превръщат и председателя на Народното събрание в мъченица в момента. ДПС имаха пълен монопол в Кърджали. Крепостта им. Пълни мандати на ДПС. Така ли е, колеги от ДПС? Така е. Появи се тя и от 2009 година, какво стана? Взе, че стана депутат от Кърджали. От ГЕРБ определиха дебата като политическа пошилка с наближаването на предстоящите избори. Видяха в действията на БСП и ДПС опит да се доберат до власт, а не наистина да отстранят председателя на парламента. Имам една лоша новина за вас. Няма да стане. Цвета Караянчева ще бъде председател на 44-то Народно събрание до края на месец март следващата година. Защото оценяваме качествата ви, уважаема госпожо Караянчева, които притежавате, и умението да ръководите този парламент. Председателят на парламента призна, че тежко е приела злорадството заради предполагаемото изказване на Бойко Борисов по нейния адрес, което той отрича. Признавам, че имаше моменти, когато на самата мен ми се искаше да изчезна. Направо да скоча от някоя канара от Родопите. Не съм безгрешна и никога не съм твърдяла това. Благодаря на тези от вас, които казаха хубави думи за мен. Искам да благодаря и на коалицията БСП-ДПС, че ми дават възможност да се защитя от парламентарната трибуна и така да отговоря на синхронизираната им атака. Защитата си Караянчева завърши с думите, че нейната чест не е функция на оценката на БСП и ДПС. Безпрецедентно изслушване на главния прокурор в Народното събрание. За първи път обвинител номер 1 направи отчет за дейността си през първите 8 месеца на годината по искане на народни представители от опозицията. Повече от 2 часа той отговаря на депутатски въпроси. Подробностите от Николай Минков. Спад на телефонните измами с 95%, на битовите кражби с 22%, на грабежите с 19% и на моторните превозни средства с 13% отчете главния прокурор. Той даде информация по знакови досъдебни производства срещу издирвани с червена бюлетина бизнесмени. Гешев обясни, че премиерът Борисов 3 пъти е давал обяснение по преписката за аудиозаписи и снимките от спалнята му. Българската прокуратура ще разследва всеки, който е нарушил закона, независимо дали е полицай или протестираш. Дали е социално слаб или е милиардер, дали е министър или дребник чиновник, дребен чиновник в президентство. И ние не правим разлика и нямаме двойни стандарти. От левицата обвиниха Гешев, че се крие зад статистиката, за да не даде конкретни отговори. Ние искаме вашата оставка и няма да подкрепим доклада, защото то е много статистика без конкретни отговори на важни за обществения интерес въпроси. Не са ли готови експертизите на записите, снимките, чекмеджето с парите, които обявихте още преди месеци, че правите? Колко време е необходимо, за да отговорите на българското общество,
автентични ли са? Управляващите не се съгласиха с левицата и призоваха да бъде подкрепен доклада. Днес в тази зала многократно се чуваха призиви за оставка. Смятам, че ще бъдат безплодни. Не вие избирате главния прокурор. Това го прави Висшия съдебен съвет и той два пъти потвърди своят избор. И този избор беше легитимиран с указ на държавният глава, президентът Румен Радев. Пред депутатите главният прокурор заяви, че в дейността си се ръководи само от конституционните си правомощия. Българската прокуратура няма да позволят да бъдат въвлечени в явно развиващата се вече политическа предизборна кампания. С 117 гласа за, 61 против и един въздържал се, парламентът прие отчета на главния прокурор. Следва предаването още от деня с Надя Обретенова. От мен приятна вечер.